Ехо, здравейте, приятели! И ето така, днес най-накрая пристигна най-големия кютюк от кютюците, рутера Xiaomi AX3600. Тук да го поотворим малко и така да видим за какво става въпрос. Опа! Ето това е кутията. Предполагам, че се вижда добре. Някой, който не вижда, му е смешно. Тук има една котка, която и тя иска да се... Така, съвсем леко е тук байки тази за такова. Я да видим. Като габарити, кутийката е 43 см. Сега да покажем. Виждате, 43 на 9 на 30 см. Ето, 30 см. Рутера е глобална версия. Котка, ти не бутай, защото след малко става страшно. Така, хващаме от тук, отваряме. Махай се от тук. Нямаш работа при мен. Този рутер е, както знаете, предпоследен модел. Последния, доколкото поне аз съм запознат, AX6000. И така да отворим и да видим какво има в кутията. Първо, адаптер, европейски адаптер, 12 В на 2 ампера, 24 W. Кабел и това чудо на техниката. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Също има книжка с гаранция на украински, руски, френски, италиански и английски език. Опътване за експлоатация дори и на английски език. Опътване за експлоатация на английски език, на руски, италиански. Това е добре. Да засечем колко е голям този рутер, както всеки казва. От едната антена до другата е 42 см. Така, ето. Антени да иска човек. Тази антена е за свързване с смарт устройства. Така. Височина 17 см, 18 см и ширина 13 см. Това е в общи линии за сега. След малко пускаме и да видим първи изпитания с рутера.